Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи светии, Божият мир да бъде на вас и Божието благословение. Днес искам да поговоря относно Пасха, Велик ден, защото всички знаем, че този празник наближава. Какво е Пасха, защо се нарича Пасха, защо се нарича Велик ден, какво е Пасха, какво означава Пасха. Пасха това е врата, а тази врата е Исус Христос. И чрез Него имаме изход от ада и смъртта. Чрез Него познаваме Бога и чрез Исуса Христа ние имаме спасение. Затова е много важно човек да пребъдва волята на Бога, да запази тази благодат, това първородство, което му е дадено и да се очисти от греховете, чрез покаяние, чрез кръвта на Исус Христос, чрез Божието Слово и да се съедини духовно, духом с живата църква. А живата църква това е тялото на Исус Христос, а кръвта тече в тялото. Затова е много важно човек да пребъдва в Божията воля, да се съедини с живата църква и с Божия народ. За човека спасението е невъзможно, но за Бога всичко е възможно, когато му позволим да бъде в нашия живот и когато поставим Бога на първо място в нашия живот и го пропуснем чрез нашите сърца, и тогава Бог ще ни води и ще ни спаси. Бъдете благословени, скъпи приятели, скъпи светии, Бог да ви благославя. Покайте се, приятели, и вярвайте в Евангелието на Исус Христос. Амин.